faster and faster. Тарам! Скъпи приятели, директно включване от басейнчето с най-новата ми и любима козметика на Golden Snail. Те са на прекрасна българска марка, която вече изпробвам трета седмица. Много съм доволна и ще ви покажа как се мажа с техния серум с сълзи от... Скъпи приятели, продължаваме и с почистващата пяна, която е топ. Наистина премахва всякакви мърсоти от цета, които са се насъбрали през целия ден. Знаете. И така, скъпи приятели, изключително доволна съм, както ви казах, вече 3 седмици, почти цял месец използвам серума, почистващата пяна и кремът за пред нощта, нощния крем. Наключване правят от басейнчето ни за малко на почивка, тъй като искам да ви представя една много качествена българска козметика, която използвам от вече цели 3 седмици. Става въпрос за грижа за лицето, нощно в случая. Исках да я изпитам, да видя какви са резултатите и смятам, че кожата ми сияе и, как да кажа, ми въздейства много добре. Причината заради това е, че основните съставки, използвани в тези серуми и кремове, са сълзиотоплови. Аз след като разговарях с производителите, се уверих, че по никакъв начин оклювчетата не тормозят, не са изтормозени и няма никаква вреда за тях. Така че сега се приближавам и ви показвам първо почистваща пяна за лице. Марката е Golden Snail, като производители са Alex 1977, това е българската фирма. Аз ударих, че те имат патенти, разговарях с тяхния собственик и имат патенти за всички формули, които използват в своята козметика. Първото, което ще ви покажа, е пяна за лице, за почистване на лице. Следващият продукт е с сълзи от оклюв и е серум, който се слага след почистването с пяната. Ето го как изглежда. Аз ще ви покажа после по самите опаковки. И следващото и последното е нощен крем. 3 стъпки за вечерна рутина. Иначе, какво да ви кажа, от сутринта плува, вчера продължа 3 часа бях на нощно къпане и сега продължаваме, така че не мога да ви се оплача. Но наистина съм много доволна от нощната грижа, която ми дадоха от тази прекрасна българска марка. Както ви казах, те имат патенти за всички продукти, така че може да ги разгледате. Ще ви ги покажа, ще ви оставя линкове и ви ги препоръчвам да ги вземете на всяка цена, за всяка дама. Тези дни трябва да ви отговарям и на въпросите, не съм ви забравила. Съм ги изписала абсолютно всички, така че ще отговоря отделно. Пропускам. Да, действаме вече. Да, действаме. Скъпи приятели, тук сме в хотел Делта в Огняново и си изкарваме невероятно разкошно. Искам да поздравя специално кинезитерапевта Бари. Той ми направи уникален масаж с билки. За първи път ми го правят, ще ви покажем след малко кадри. А сега ще направим част от една божествена процедура. Така нареченото юмейко, това е японска мануална терапия, която включва и изпукване. Така че започваме. По гръб или по корем? Лягайте по корем. Да. Най-важното е да се отпуснете. Така, пуснете се. Ето чу се.
Сега, ако може настрани към мен да легнете. И тук изпука. Така, дайте сега на другата страна. Така, назад. Е там проблемното. Да. И добре, това тук откъде демек от самото бедро ли тръгва на там? Това тук точно къде е самият таз или тазобедрените стави тук. Тук са гойлечните стави. Точно са намесват самият таз. Така, сега ако може да седните на колене, ръцете така ги слагате, посока на там. Така ръцете? Да. Седнете назад спокойно. Добре. Така си кръстосите пръсти. Ето. Много готино. Да. Това се чу доста обаче. Слагате ръката така. Тук няма. Така. Това беше. Много благодаря, Бари. Номер 1 си. Значи, идвайте всички при Бари. Не знам, всички часове са му пълни, така че започвате да си запазвате от сега. Хотел Делта Огняново и ще ви покажа други кадри след малко. Че другия карт беше по-зле, или не? И така ми се спробва. И на мен. Как става така, не знам? Това е най-болезненото нещо от всичко. Как да не боли? We keep running faster and faster. I don't know what we're after, yeah. We keep up with disaster. I'm thinking that they're after me. We're running like faster and faster. We're running like faster and faster.
looking at